е при жара. Другата кола. Ако не са го забравили. Стига да е. Много интересно шофиране. Нищо човек, помня тук. Пише, след да кара с 70. Това въпросът е, че кара по средата. На мен ми странно с мотора като го на работа. Така голяма част от колите вместо да са в лентата си или са малко така по-страни. Примерно те са или точно по средата, или са малко така че аз не мога да не това ще кажа. През снима видимост, няма сега